Здравейте хора, аз съм Солди Мор. С мен е Афринос. Днеска ще играем CSGO Competitive. Картата ще е офис, защото е по-лесно да се дига ранг. Както виждате, аз и Афринос. Имаме голяма разлика между ранковете. Той е Gold Mobile 1, аз съм Silver D. Да, но Афринос е по-слаб, тъй че спокойно. Заради хубави руснаци, да ви кажа честно. Ако този клип може би да няма да има като или някакво подобно. Така че това ще сте и ланшот клип, както обичам да ги правим. Попрежам. Лейтвам. Чек, да просто аз свърх 30 кутии и ще ми са падна, че. Аз скоро кажа, че. Как, кой скажа, е? 20 героите са паднаха, че. Тъп ли си или да? 30 кутии отворих една тос евент, чек, Big Game, защото имах супер много тикети и дъбори и такос, и нищо ми са падна. На мен не са падна. На мен не ми са падна. Което ме навява на мисълта, както казах, че супер сил нарочно са го направили да са парат всички броли, брат. Като ти остана там малко да си ги купиш. Ще спра аудиото да му е, да мога да се чуят. Докато се намеря. Ами то, кой ще ме чуят, аз стоим с напълни една вода и се ел. Хора, може скоро да заснема някой клип на Brawl Stars. Или някаква подобна игра. Мисля се за... Ако скоро излезе в Замунда без 2020 да снима. Ето, Афринос просто знае кога да се махне. Толкова. Няма. Чакаме още един глупак. Освен Афринос. Няма значение, може и да падне много. Че. Между другото беше намерен точно като ти да поне жуда. Те ли? Дай тъкмо това викам на зрителите, че... Емко, прачек! Че това, че знаеш няма кога да се махнеш. Бахти мишката. Емпускам пак. Но... Аз без вода не мога играя, брат, ти утре си. Напълни си вода. Да, бе. Ху. Е, сега като му убият 5 пъти, като се изнирия, като нямат вода и не става. Ще изпусваш. Хора, този клип може да има и някой друга, без да се усетя. Ама се опитам да им пусвам. Единствения мап вече, който може би ще игра по-често е офиса. Тото е на Еза, брат. Ага, Еза. Ако ми кажеш по-Еза мап, ще призная. Не, искам ти кажа, пак се иска тактика. Не, иска само една Еза за ранг, бе. За ранг, да. Съгласен съм. За всичко като цяло. За кеф е много хубаво. Най-вече. Да спраш кефа. Защото ако играе една компетитивка с пълни олигофрени, брат, в смисъл, нали, нормалния компетитив там с бомбсайт тюни, ако падаме 10 рунда, е човек, аз няма как да я довърша тази игра, разбираш ма? Да, ние тук на офиса бяхме 4... Да, ние бяхме направили игри, човек, дето наворят с 10 рунда да си рунда и продължаваме да играем, се забавляваме. Да, да. Правим си кефа, че ако обикновен компетив не бих цъкал, ако набия токсно. И аз човек, аз почвам се изнервам. Защото те там шаха да не бавят игрите. Чака да, няма да ще поинтват нарочно, шаха да чакалят и ще не изнервят никой няма же игре. Да, съгласен съм.
Докато на той чек всеки излиза, чака от някъде от тука, ще мини от тука, пазиш, отива и там, гледай, той правил, но и прави, всеки има някаква работа. Да. И между Яко, другото яко. е това, нали, докато чакаме ще го оставя, защото има някакви теми на разговор, които може Да бе, да... не и... баш мочене. Да. Може би скоро, ако нямаме време, нали, защото вече почва даскалото, поне за мене ще, тази година ще ми е малко по-трудно. Ще ми е малко по-лесно. Ти вече си към края. Като цяло. Докато аз съм още в началото, 9-ти клас, къде. Да, и съм 15 годишен, но по гласа ми изобщо не се личи, че съм на 15. Не знам в клиповете на колко ви приличам, но съм малък на година. И да, ще видим на каква тема да е подкаста. Ще го измисля. Айде бе брат, ще я пак да напълня в да, да пусти игра. Отиди, отиди, ама ще звам по телефона. Бари бе ще ти. Не бе, за бъзък ли? Бе. Бе. Кода към? Е аз. Те 100 с Fortnite са драха бе. Да. Аз качим лифт на групата, много малко ми остава човек, много малко ще ги стрелщи. Аз не знам защо, даже накара гледам. Много, много, много малко ще ги изстрелял, ще няколко дена, че край. Брат, и те, както ви кажа, точно две минутки затварят. После аз айде ти казах, рапа. Казах ти, брат. Ето има нерви, човек, пусни с някакъв разговор, гори с нима занимай, звънят, някой затваря, пак звънят, пак бе, бягай бе, човек. И то, последния половин час имаше 10 тако. Тъй пред брат. 10 разговора. Спомнят като... Абе, я да им лифна направо, ако се занимавам с глупости. В Fortnite без туница към чек. То там, както и към... Както и кажеш, айде. Leave group talks. Ще вижте Fortnite майнаци. На духа ми главата в тези дни, човек. То с телефон на лут го направиха. Той... Играя с някаква игра, човек. Fortnite маняци им предсакват играта. И примерно ако тръгнеш за да снимаш някой клип, още по Не, човек, аз не едно дразя. Не едно се дразни, примерно като съм направил някакъв ланшот видео, човек. И баш накрая, като се някой простира, трябва да кътвам, човек. Да, аз. Но мразя да, много се издира. Да обработвам някакви тъпи видеа, човек. Не, то, аз не мразя да обработвам, ама... Те хубаво да обработваш. Ама представи си, че на мен, нали, поне по моя преценка, аз играя доста на този компютър. И не обичам, примерно, аз да съм вкъщи и да чакам някакво видео да се обработва. Аз не го чакам, аз спам, а пак се и е доста да, бар да го обработвам, като не искам. Аз ставам рано, примерно, нали вчера, слегнах в 4 часа и станах в 11. Еко, че, ако беше пуснал видео, даже две видеа ще се обработят за този време. Знам, ама просто аз нямам навик. То тъй се прави, бе. То хубаво, ама като не се натиска с нещата. Просто тъпото е, като си преценил някой видео да не го обработваш, баш към край някаква тъпня да стане и трябва да го обработиш, човек. Еми, аз се затварям врата, казвам на нашите да не мога преценявате, това е. Не бе, не бе, нашите никога не са ми преценяли, не са ми прецакали видео, да, а цвет това. Просто някаква тъпня да стане, да я знам. Да, и да обработвам видео 3 часа за една секунда обработка. Просто да кътна 2-3 секунди от видеото. Да, е топлино, ако и... Това е най-голямата... Да. Най-голямата простотия, чек. Аз в повече случаи, като има някакви простоти, ги оставам, защото ме мръз да обработвам, чек. Аре, брат, кой ни приема? Не знам, аз съм приел, ама... Аре, бе, маняци, бе.
Уейтинга стана по-дълъг от самата игра, бе. Е, най-сет. Въпросът е... какви ще бъдем? Да носим полицай. Да направим някои рунди и после да ги бием като терористи. Няма значение. Нека терористи играем по-добре. И полицай да си... даже е по-фан да си полицай според мен. Не е по-фан да си терорист, брат. Защото пазиш позиции, минаш от ляво, минаш от дясно, от всякъде очаква. Поякой. Ще играем и по-фан. Мисля на лан мопа да стоя фъка. Аз не, аз ще цъкам. Тук е някой друга помпа, ще бият и не. Ето и аз. Колко... ехе... костатка. Уф. Чакайте, чакайте, маняци. Като видя само името на един от наши и вече ми става ясно. Е, чакай, пусна звука. Пусни го, е. Всем привет! Оф, майко, чули го този? Чули. Всем привет! Ай, чакай една пусуня на руски. Айде. Ай, не знам, ама... Това като вчерашния наш. И тагай го, като си ще. Сещам. Браво, бе. Не знам защо FPS-а ми толкова не са. Правим смок във база на чек. Ах, бля. Бахи. Просто тя на макс. Той ме жуто в такива паник ситуации много бъркам гранати, човек. Адски много. Хора, не знам защо тези са ми чифтерки. Аре, е, много е. Е, спортнаха с тежката артилерия. О, 5 часа съм имам базата вече. Е, това го има за свидетел. О, бах, ти бра. А, има ли време за ВП? Има. За някой друг шот. Има, как не е. Не много, ама. Има време за всичко, но да побързаме. Имаш така, бе. Готов съм, да. Ух, ти ма нацепи тоя. Деле. Усещаш ли, че тук са трима премейда? Аре, последен шот! Бам! Ей, че не го усетам. Ай, стига, бе, брат. Добре, хора, почваме играта. Мерликът беше на главата му. Както и ви. Тей, дуалки, мадафака. Това е. Добре, FPS ми се дигна. Да. Няма нещо, бара. Windows 10. Ти не да беше сложил снимка на Windows. Стей го. Не, не, Windows. Lindows. Двама на Windows. Добре. Аз ги чакам офиса. It's middle, middle, three, three on middle. Аре, мри бе, майка. На тепи. Де ще подхваса? Чакай, не кажеш къде е, дъша и... И почна да дъшаш? Не. Тък му мърдам микрофона и му убиват. То ще право мина отзад. Ех, е ви трима човека сте отзад, е брат. А, what the fuck? Коса тука, ние с някакви се разминаваме с нашите, брат, в тяхната база се разминаваме. Къде е този, бе? Чакай, че спектипваме, Афранс. Брат, ти ще можеш ли после да ми вземеш? Може би офис. Чух, хостиджа. А я не вземи USP, толкова обичаш. Е, че я по USP, бе? Ааа, як скин. Де си? Пред тебе. Но заповядай дефолт скин.
Тъй, нашите да си десема кифят. Да, да, да. Нашите да десема кифят между другото. Нали, за сега. Защо не съм ютнал никой за сега? Бе, тихо, има време. Windows 10 играе, бе. Мит пазите ли? Windows, please help somebody once told me that wall is gone. Добре, мокни ме. Ехе. Те спочнаха вече и да се А, те са... Кой ги остава? Те са, брат, те се сгубиха лонга нашите. Не знам какво е сгубиха, ама... А, бро. Бро. Защото един олигофен ма... А кой ти хвърля калашника, бе? Брат, не съм аз. Абе, тия са уникални идиоти. Калака е в мене. Кой ти хвърля най-хубото оръжие? Не че мога да играя с него. Аз си мога играя с всички, че който ми дреш, чек. Стиш и цъкам. Абе, е, Windows. Вече за 3 път му облако е сигурно. Те и тук сега ще хвърля един смок към офисите. Имаме молотов. Сами нещо. Виждам ги точно в края на смока. Добре. Имам точно молотов. Ах, че яко го фърлих, то смолът. То е Windows. Windows 1. It's middle, ah, she, here we go again. Давай, остави. Може би офис имаш. Аз те знам, че го играеш. Колко го играе, не знам, али? Бе, не знам, аз трябва пром някой друг рунда. Да дигнем някаква пред нас само, че. Ако лоси някой рунда, не проблем. Аре бе, брат. Кво ма стъкваш и ти? Чакай, не дей. Не дей да издърш. Не, спокоен. Абе, за ко всички сме лонг, бе, брат? Отива, че ту сме дослови, че. Те спочват тук от Windows, коста. Чакай бе, брат ми. Windows-а. Между другото очакам от към диванчето. Лонг. Това диванчето. Виж го, идиота, виж го, бе. Windows, ко правиш, бе, брат? Ще убият отляво, бе. Ау! Тим, what the fuck? А какво what the fuck, бе, брат? Бро, shut the fuck up. No, you shut up. Russian, блядь. Я, I'm Russian. And you're from Pindosia. You're very bad. Pindosia? What the fuck? It's USA. USA is Pindosia and Russia. It's Pindosia. You are Pindosia. In Russia, it's not America, it's Pindosia. Абе, то с кома интересува кой е в Русия, бе, та пак? No, you Pindos. Ау, майко, Pindosia. You president. No, I'm not Putin. Putin! Майкъл Джордан? Майкъл Джордан. Охо, в офиса чек. Много хубаво спрей контролно. You shut the fuck up. Ай, ти Зенко играе, бе. Зенкото ги прави на луи, бе. Ей, аз да, виж кой ги направи. Направо разбил стените той. Ти
Can you give me the AVP? I go long. Can you give me AVP? No. It's mine, and I will go long. Глеса как шумрит. То есть шумришь, умрема. А скидал их. They are настраивают 4. Learn Russian with Shira. Ариве, брат. They are настраивают 4. Shut up. Shut up, I want to record. Yes. Shut up, брат. Мут мне. А ты тестаймо. Да. А ви към ко става, брат, чакам 10 минут. След малко ще кикна по тоя мат. Ще бе само... Брат, искаш да го имаш мапа? Не, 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 не. Не, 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 сега ще му дадем дарим 5. Добре. Е, сега сам да махна тая малата, дарим и двамата 5. Не, не, двамата, един от двамата. И двамата. Брат, много демич ще му набием. Ко ме пука, бе, без че ще даря АВП тук. Can you give me AVP? No. Esa, it's from Russia. Esa. High five. High five, bro. Are беги от тука, бе, олигофрен. Аз съм тук. Ай, за кой всички сте лонг, бе, брат? Аз съм тук лонг, бе. Всичко живо и лонг, бе, маняк. Аз се пазвам в мида. Я жду при тебе, ти лута си. Да, лута. Да, видя го. Их, че май спадка то съм. Абе, гледай са ширата, гледай, гледай. Ех, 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 на то са пенето. Красиво май спадка. Е, браво, е. Той сенко ти кам игра. Виж го, виж го, люко дух. А, брат ми... Гледай. Абе, човек! Where is information? Where is information? Where is your English? Ти шаки няма ли? I am from Russia. Where is your careful? Do you hear... I don't know English, I'm from Russia. I see this. Okay, I'm from Russia. Russia! For Stalin. We all understand, bro. Аз пак се седжи, ще ги чакам, код стан. Аз ще ги чакам с блока. Тихо. Браво, бе. Айде, и то с рунд тири. Не мислех, че бота е сам. Браво, бе. Ух, то с как не го оцели в глата, бе. Сейс лоджик. Абе, какво прави той шира, бе, брат? Какви слушалки има ли? Не го знам какво има. Какви са ти слушалки ти, бе? Костича, бе. Ехе, ехе! О, фак! Don't talk. Please. Ти можеш ли да го кикнем на Библекс? Не можем. Що? Защото Сенко е... Не става просто. Имам чудо, сега съм го кипнал. Бе исках да волт на го махнем. Аре, махни са бе, чек. Боква ми пътя бе. Ширата? Ширата, да бе. Бах ти ги отече. Хора, после как да ме потуваш? Ах, бягай лук. На това ще му бе след мозко една глава. Къде са, мит ли? Идват от офис. От офис ли? Той е бота, да. Ей, тука мид трайма един. Тейде, Windows. Кома мина за? Ей, той е много игра. Давам се Windows. Само аз съм, бе? It's gonna be me. Shut
дай, по майкам дай. Човек. Всеки ще изпозов в този клип, няма. Страшно. Казах, брат, CS без псов, няма не е CS, бе. Именно, аз искам да е ланшот клипа, не ме интересува. Колко дълг да е, искам да се го кача. Боли ма фара за... за друго. One windows. От офиси в някакво. Не можах да убия тъпия после, ара. Мид офис, мале! Мале, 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 мале. Ко прави ти Windows? Абе, брат, изчакай ги всички ти, бе, човек, изчакай ги двама. Е, е, тука, е, FBI, open up, буквално. Ма то пак целият отбор му беше остава, нямаш кона. Да, то. Трябва да е. Ако бяха два, да, бе, нямаш кона. Знаеш кой? Ела с мен. Кой флашна в базата? Абе, човек. Широт. Оф, мислех, че иди кой, бе. Той аз ме убил. Тук е два, принцип. По принцип, на стълби има един. Видя го. Ще го флашна колкото. Да не имам сети. Двама са на стълби. Не, тук не има. Май, виж го стенко тук направя. Да, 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 да. Абе, кой им дал на тя, бе, пета, бе? Не знам, а той Сенкото убил Windows-а, човек. Нашия. Почвам се нерви. Хоро, е за това не играя само в... Не, принцип, да. Той аз. Окей, този път не си не е дикой. Брат, не дей го фърля, този фаш няма смисъл от него, бе, човек. Мали. Добре. Аз не мога разбира дете среда този човек. Три маса. Тоско направи някой плей Windows-а. Windows, брат! Тие всички заслужават по един кик. Чакай, чакай. Брат, три маса, човек. А няма значение колко са. Ме нищо не може направи този, бе. Най сега ще го избухат са, бе, този го чака да изей сам. Е, паникил съм. Ма той нямаше и кого направи. Е, можеш ли оби един? Можеш ли, не можеш. Ама не повече. Един пак е нищо. Бъде за него. Да, да. Офтинко. Чакам лонкас. Викам, че някой хорля. Такова. Флаш банки. От офис ще дойде. Те са артерски ух, мале на 3 моста и 100. Чакай, бе, брат.
Браво, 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 браво. Ай, то как избил. Кари. Опс. Там някой. Чакам гудка на лонка. Браво. Не! Кому праш? Ти мог стан един магърмчек. Ти ли беше? Please, don't go long. Don't rush. I will go long with AT. Sit here on base. Yellow, green. Are you глухие? Sit at base. Don't go long. Тока тренер ми говори и вече всички. Абе, какво правите тук? Един да се махне. Много смело. Ето, виж го, виж го. Абе. Той бота хубаво чива директно го бием. Мидъл. Този зяве пето. Не, не, не влизам. База, база, просто база, човек. Аз го чакам от Лонга. Аз го чакам от мид. Не да тръгне към... Лево. Тей, иди на огня. Лонг ли? Ти са дърпанка. Аре, наши да го ръшнат, ме. Четирма сме, брат. Ама тук се сега пето. И кой? Четирмата лично би? Това е Windows, так ще ще дам. Защо? Не, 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 изчакайте, изчакайте. Секунди има някакво. 4, 3, 2, 1. Айде. И Windows за мина. Браво. Ние спучихме парите. Харя сами. Това с рунта. Аз пак ти имам. Лонга. Ясно и правя с кът сега. Там ги чак. Не знам как. Ай ще стоим лонга. Само да ендори и той шира мирач. Гледай ми, тази ще ги имам от офиса. Ти оттам жда от тя. Откъде? От офис мисля, че. Или Windows-а. А, не, тук е бота. Бота го правих. Ще смокна е там. Вземи ми АВП-то. Не знам за какво. А ще си е в навепето. Windows, ако можеш. Знаеш какво каза? Ко? Не си стоял на концентрирани, а бъде да не помагаш. Запълхам. Искаш АВП? Да. Тук е женска рота, аз какво направя? Тук е женска рота. Тук ще има кът. Идва ми от... Ей, вече се запарам врата. Не, даже ще го оставя, човек. Не ме интересува. Аз гледам...
Казва, ако някой да замърши. Тей, чак. Ааа, читни! Добре, то си. Той аз не може. Исках на ръж брат два отак. Ах, майка ти, дай ба. Нашите се разиграха, бро. Всяко вземе осмия. То с Сенкото и в лоша позиция вече. Не, добре между другото. Браво. Браво, браво. Ей, сега като полицай трябва да изкъртим. Хора, оставам всичко, искам да е ланшот клип. Трябва да ги изкъртим, брат. Тука. Като полицай. Ако искаш да ходим сега на постоянно, Иво. Дай минало тука. Тука, офис. Тези ги усещаш? Да, наши тръгват стълби. Ме то пак всички сме офис, аз сме на стълби. Ей. Windows, какво правиш бе, брат? Давай, разбрахте. Аз бих паза да ги почвам тези спокове. Тихо е. Абе, кой има бис в гръб, бе, брат? Маше. То си ми сточи планета кръв, бе, човек. Бах ти, идиота, човек. Ата измени, няма спеша. Нищо. Бима в гръб, той. Да. То ми сточи планета кръв, брат. Не може да направи нищо. Чай са шинка, как се разпределят нашите, дай офис. Костича! Не успея пак. А, зего. Добре. Може да направим още едно. Ми да, зависи как се развита с. Ей, мен винаги ма кефила. Ооо, чакай малко, лудак. Чакайте, луд. Успокаяйте се малко. Не бих им... А, не, прото в кавички. Аниме, не. Аниме, манга. Вадим. Гача. Аниме, манга. Продвижам ще така манга. Тоски. Пейпер ли? Нищо, махнахме го. Не, другите. Да, ние сме живи само аз ти. Обичайните за подозрение. Обичайните за подозрение. Ей, като цъкам с настроение, чек. Много яко. Да. Никакъв не вече. Не всяко беше никто и идиот, така ма пускаше. Другото за другата игра, ако и тук. Ти,
Чё ты себе кашма баскаши? О, има тава пина, лонкес. Ух! Само фърлях много топто заемал. Хей, чор. Тук те реагирам. Реагирам. Ау. То съм ти. Само го чум. Да, бе. Нищо. Аз се сега ще взема IP. Спокойно. Да взема IP. Взимай. Нямам никакви пари, брат, 7000 за мина. Извинявам се. Дай пет. Бягай от къси, дай пет. Това ако не го застрена. Браво, Линдовс. Пак имат на лонка, бе, най-вероятно. Да. Windows, не чек. Аааа, как ма нацели стъпата, бе? Зелёный, what are you doing, you piece of shit? Тихо, бе. Един ли? А, не сме двамата. Фукинг пиндосы. Правый. Просто... А то с още път кукай пиндоса е, брат. Просто знам как да го изчекам. Браво. Ей, сега се скара шишко, ще ги направя аз. Къде? Пак за тях. Кой ги мятате с флашките без абсолютно никакъв смисъл? А? Нашия синя. Шит. Хвърлям смок на лунка. То са про на лък да отсели някой, ама. Саве пей. Добре. Ще му хвърля една гранатка. Йоооо, бро бе. Конферент! Теля. Телескоп. Чу. Да. Прост. Аз исках просто да го разбереш къде. Още едно доказателство, че мога да играя сега. А? Ааа. 13-8. Аз се взял някакъв сублик гранати. Брат, стига сте с флашки, бе. Лонг няма, никой не. Ще мога да не дали има. Это шотган. Игорь, короче, тут что-то этот дробовик стоит там. А дай мне свою янку лучше.
да. Остави, але ни биме, биме, споко. Не аз занимавам много много с тос. Аз вече го мисля. Аз си изне. Па. Чура, леко, леко е, брат. Без да искам. Без да искам, ме май, дапи, япи. Опа, опа, чакайте, чакайте. Широта рушва от всякъде, чек. Добре. Да ма кикват мене, вот. Брат, печелим играта, иска да ма кифа. Те са коса, ли, брат? Не, нищо. Брат, си лумпенти. Да, остая. Домой. Блес си умета, аз очакам на лунка. Тоз пак отзад ли излезе, бе? Ей, сега, ако не вълтна да кикне, брат. Баси ли го френите? Коцка да правят. Това вече и че ми пука, че ке ми спе прената, ако ме интересува. Ти ще дадеш, не? Пак е хубаво. Не, те просто явно не могат да играят си за фабки. Да, бе. Я виж кой с най-много кило, бе, брат. После лами кажа за макифата. Але, той е тъпли или да? Принципно. И ти ми минаши ти пред мен. Ти кой си шумал това, тъпи си ли, бе? Това е само от мене на бито. Стопа! Стига, бе, брат ми. Ти се осраха, бе. Ти отлеш си да те кикна. И то последния рун, брат. Е, нали, евентуално последния. Няма да е последния, тъй как ми. Не, няма да е последния. Ти някак да ги направи. Ех, е, той как тропа. Няма как да ги направи двамата. То той не знае какво става в момента, брат. Сега ще минат отзад. Ей, тук ще го чакат. Оооо, как му лъкна. И сега ще му мине, баш ще дръжа. Моля ти, колко прави, бе, чек. Чакат го в база. А, не. Малко, малко остана, малко остана. Ето и аз да съм с оръжие, аз ще ще наспамя лук. Абе, нищо. Това какво прави, бе? Другирам ли, бе? Ми, същия, който волтва да макипат. Кът цял. Знаеш за кого волтва, брат, защото му набих един нож без есен. Бах ти олигофена. Ой, аз тъй са след малко ще му набих.
И то пизда искам, че, че по навик си бия нож. Ари, давай, бе, брат. Кой? Чирата. Според тебе, кой му и да спами стои? Бе, добре, добре, хуб. Да речем, че добре. Абе. Бей. Но сколко много? Сенкото и с тебе, той е добър поне. Ако яко ма сколко пълно. Тук ли? Не би трябвало да е там. Ага, идва към тебе. Видях го от на сенкото и... Жена. Аз сектира, ранк ли дигам, не? Ранк ли дигам? Не, бе, стана 10 сержанта. Чакай, че почна, ама здравка, че вече. 10 сержант станах. Не ми дай някакви работи там, кутийки. Дед, няма ги отворя, ама. Да, то ми ям. Питай го. И ваше е крат на този подозора. Аз бях ходил. Ми не беше. А, хранас? И до скоро.